Всички много обичаме ония малки сладки бомбончета, които ги хапваш и умираш от кефче. Така и аз обичам малките спортни и много силни автомобили. Защо? Защото те стават за малки и големи, за момичета, момчета и дори такъв голем мъж да видиш с такъв автомобил, умираш от кеф. А как се прави истинска бегачка? Много просто. Взимаш един автомобил, добър механик и взима от другите автомобили най-хубавите части и ги сглобява. Обаче е най-яко, като твоя сервиз, твоя механик е BMW M-механик. Тоест M-Power са взели тази единица, събрали са от M3 от други BMW-та части и са направили тази топалка. BMW първа серия 1M купе. Накратко казано, 1M да не се бърка с M1 от 70-те години. BMW първа серия 1M всъщност се прави от 2010 година, 2011 година за съвсем малък период от време и всъщност е направено да е автомобил спортист, който да бъде за забавление. 1490 кг с перфектно разпределена маса 50 на 50, с разширена предна седя 74 мм, с 45 мм отзад е по-разширена. Този автомобил се произвежда единствено и само в тази форма. Купе с две врати. И най-якото е, че е оригинално немско, още по-якото е, че са 6309 броя в света. Цената се изстрелява в космос. Всъщност се оказва, че е с 83 кг по-леко от М3-ката. Оказва се, че бие 10 секунди обиколката на Нюрбургринг на E46 M3 и всъщност всички си викат, даде, ама каймана S-а ли е по-добре, или по-добре да вземе M3, или по-добре да вземе нещо друго. Сега ще разберем. Истината е, че всички хора я бъркат с 135-цата. Да, може да си купите 135-ца, всички казват, ама тя 135-цата е доста по-евтина. Да, така е, но никога няма да стане 1М. Защо? Защото всъщност всичко е различно с 1М. Първо, колата е раздута, имаме различни следи отпред и отзад. Второ, бронята с по-големи отвори. И от тук нататъка, като започнем, всичко е по-различно, малко е пипнато и няма нищо общо. Абе, знаеш ли какво е кон? Да. Ама няма нищо общо. Това е автомобил за два вида хора. Или за колекционери, които са дали пари в началото да я купат колкото е струва около 50 000 долара и оттам насетне цената е станала почти двойна. Или за хора, които могат да си позволят и им е ефтино да дадат едни 100 000 лева, просто да си дават газ и да се забавляват. Най-вероятно имаш чисто нова M8 и си викаш, ама то не става да си го подпързувам. Ето, той е тук. Автомобила е як. Гледаш, всичките отвори са истински. Нямаме халогени, имаме големи джобове за охлаждане. Отпред охлаждане на кулера. Защо? Защото след малко ще ви разкажа. Тук имаме един от първите модели, турбо, като изключиме от миналото. Капака, може би трябваше да направят една лека гърбичка, ама там го имаме при М2-ката. Първо поколение на първа серия на BMW E82 всъщност е само единствено на задно задвижване с предно разположен двигател. Имаме обикновено M-ково окачване отпред, което е доста твърдо. Ако решиме да избягаме от оригиналността на автомобила, може да се сложи и билштайн, който да стане още по-твърд и още по-добър за писта. Може да сложим и регулируемо окачване, разбира се, като вече е ваш избор. Спирачките са достатъчно голями и по никакъв повод не може да объркате кога е 1М точно по тях. Огромни дискове с 19-цолови джанти. Колата вози доста твърдо, доста стегнато, доста откача, но е доста послушна. И определено има разлика с 135-цата. Има разлика и в рейката, като съотношение на завиване.
доста по-остра е от обикновената единица, от 135-цата. Оригинално имаме 4 бутални апарати отпред с двубутални отзад, а при тунинговането се слагат 6 отпред на 4 отзад, за да може да държи яката, защото спирачките леко слабеят на писта. Какво имаме отзад? Отзад трябва да проверяваме обикновено защупени пружини, ако не сме сменили окачването, ако вече видим, че има дефект, направо може да го смениме. Какво е взел нашия крадец от М3-ката? Цялото задно окачване почти е абсолютно същото като на М3. Значи представете си как седи като питбул и имаме диференциал с ограничено приплъзване. Имаме шперче. Е, тук вече нещата са яки, защото от тук става игровита колата, силна и наистина трябва да може да я карате. Както ви казах, двата вида собственик, колекционерите за возене и специалистите за каране. Определено ме кефи, ама яката. Даже може още малко с фанчето гумичката да излезе навънка. Достатъчно е широка. Браво! Отваряме капачето и да видим какво е сърчицето. Сърчицето е тук е еволюция. Това се случва всичкото, когато го проектира това BMW-нце, е точно в голямата криза, 2008 година, 2009 почва да го проектира това и си викат как да направим една бегачка, хем да бъде интересна за хората, хем да бъде различно. По това време имаме М3, имаме V8, 4 литра, 420 коня, само че викат това Baby M-Power, какво да го направим? И от далечните години назад взимат и слагат ето турбомотор. Кой мотор да вземат? Взимат от Z4-ката. Имаме 3 литра, Twin Turbo, 340 конски сили, 500 ньютон метра. Оригинал. Оттам насетне вече може да се подпипнат някои неща, да се дотунингова. Без проблеми тръгваме нагоре. 380, 420, 450, 500-600 коня, там вече колко сърце и джоба ти разгърне. И зависи какво ще правиш с нея. Но всъщност колата е доста силна, доста агресивна и настройките и софтуерно и по самото двигателче от M-Power-а, знаете, малко да ти го пипне некой дет разбира, ама да знае точно как и къде на правилното място нещата се получават. Какви проблеми може да имаме? Задължително, когато купуваме такова BMW-нце, трябва да има сервизна история, трябва да е добре прегледана, запалете я студена, да няма шумове, да няма тракания, задължително да се обслужи верига, задължително да се проверят дюзите, защото това им е проблем на тези мотори, лагери да се обслужват. Тук обаче е малко, доста по-ефтино на фона на другите M-Power-и. Като си купиш M3-ка, е там да видиш какви са разходите, защото атмосферните мотори така стана, че започнаха да са доста скъпи за обслужване на фона на турбомоторите. Задължително се провери и горивната помпа, да няма струщици, защото там вече ще имаме по-сериозни проблеми и е доста по-скъпичко. Имаме и още неща, за които ще ви разкажа вътре. Но автомобила като цяло от всички M-Power-и, така да се изразиме, е доста здрав и надежден. И имаме вече турбосила. И си кажа, какво занимава с тия M-Power-и, си вземе една 135-ца? Да, така е. Сходни са нещата, но с малки разлики. Айде да те чуеме. Мър, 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 мър. Директно впръскване. Не може газ. Леко в ниските е кротък и нагоре се газира доста. Интересното е, че още от 1500 оборота вече имаме нютон. Едва, видим. Стига, стига. Спокойно. Стига. Тук вече може аирбоксове, аиринтейкове. Нещата се подобряват. Сядаме вътре и първото нещо, което усещаме е, че седалката седи малко по-нависоко. Имаме очакване да слеземе долу ниско на пода. Това е едно от нещата, които за мен е минус. Въпреки, че съм доста висок и се намирам в средата на автомобила, много ми се иска да слезна с едни 4 пръста на земята да седна. Затова най-вероятно, ако ще искате да я карате на писта, ще трябва да си сложите 2 легена.
Оттам насетне, черен таван, слизаме надолу, имаме класическа най-обикновена единица, даже имаме и мултимедия, алкантарка тук там е, това вече е по избор или както е поръчена, два часовника, 300 на километраж М в оборотомера, отдолу масло и отляво гориво. Това е абсолютно прекрасно. Съединител само и единствено 6 степена механична скоростна кутия, която е по-къса от обикновената на 135-цата. Една идея, ама пак са я пипнали. По средата имаме табалце с лампи, малко по-надолу имаме и борд компютър, който ни показва колко харчи, което малко като видиме ни шокира. Както и да караме горе-долу 15. Ако караме леко, 12. Доста икономична, което е абсолютно прекрасно. Оранжево километражче, климатрониче, подгрев на седалките, мултимедийка, джобче, пепелника изфърлен, чудесно, скоростен лос и управление на мултимедията. Къп холдъра е допълнителна екстра, може да си сложиме парфюмчето на бричка, трите вида. Тук важат определено за този автомобил High Speed, Low Rider и Super Race. Като я свалиш долу става, знаете, няма спирт, за да може да я запазваме и да я парфюмираме, защото пък автомобила е класика. Тук имаме допълнителен къп холдър, който е по-тесен, може да си оставим парфюмчето, леко джобче, много ме кефи подлакътника, защото вижте каква кутийка има да си държите документите и опция да отвориме вътре за телефон, още по това време. Истинска ръчна спирачка имаме все още. Воланчето не се различава с нищо от темковите, другите, които сме свикнали да виждаме. Управление мултилан, но имаме бутон М. Спорт. Хоп, излиза на таблото. Много дискретно, много тънгичко, не светка, не мига. Един от най-важните бутони в автомобила е ето. ТСЦ-то всъщност един път като цъкнеме MDM. Когато свети MDM, означава, че може да парзаляме до някаква степен, позволява да буксуваме. Когато задържиме обаче бутона, излиза на таблото просто DSC OFF. Значи, когато светят повече неща, малко парзаляш, когато свети само едно нещо, е всичкото парзаляне. Така че много да внимаваш. Има дръжчица даже да се държиш, докато си дрифтираш с една ръка, така с топката. Да видиш за какво става. Електрически предни стъкла и огледала, автоматични фарове, разбира се. Harman Kardon музичка, според оборудването, което сте взели. Сега обаче искам да отидем да видим, може ли да кажем на жената или да кажем на мъжа, искам едно М. То ще бъде семейен автомобил с инвестиция. Хората обичат винаги да питат колко струва и колко пари ще загуба. Е, от тази кола не губиш. Купуваш едно М и цената само върви нагоре. Така, седалката отива тук, оп, влизаме и сядаме. Хоп, и друго. Ето, аз ето така мога да се возя. Има джобчета отзад направени за коленцата. Интересна истината, си удобно. За качалчица, да си закачиш нещо, имаш да си се подпреш. Дет се вика, може без проблеми да си стигнем с приятелките до... Какви приятелки ти ще ходиш да даваш газ на пистата, ще си водиш приятелка? Значи една да, ако ти е тоя колекционера, дето е мога да отиде. Обаче вече дава времена, да вземе приятел. Така че мога качиме две приятелки отзад, без абсолютно никакъв проблем. И на всичкото отгоре искам да видите нещо, некво подобие имаме на подлакътник. Тук имаме два джоба, които искам да видите колко са големи. Ето, почти може да влеза два абсолютни парфюма, може да позиционирате на бричка. Ама плътно влиза точно. Гледай. Абе, ще си призная, че всъщност те ми звънеха от BMW, като проектираха единицата, викат къв джоб да направим отзад, така че двата парфюма на бричка да влизат. Викаме, хайде, ще ви кажа. Та им премерих и гледай, абсолютно точно влизат. Тук може да си сложиш нещо друго. Подлакътника се отваря. Слагаш го отгоре и така леко да ти е меко, защото на целия цирк имаш и джоб за ски. А какъв джозъски, вие лудили сте, моля ти се, не ме занимайте. Глупости, бе. На всичкото отгоре, разбира се, има и Изофикс. Така че, мили семейства, и от двете страни ви е спука на работа.
М автомобил е инвестиционен, М за фън, М вози децата, М събира хора отзад по 1,90. А наистина искам да го видите. То се вика, че го сравняваме с Каймана и ще го сравняваме с 370Z Nissan и с ТТ. Е, къде ще седеш ти отзад, бе? Пичове! Слагам очилата и отиваме да видим, ще съберем ли в багажника детската количка. Отваряме багажничето и си имаме класически багажник на единичка Е82. Ето къде ни седи триъгълника, директно отваряш, да свети червено, виж, вложили са бъбреци. Искам да видим, обаче имаме ли тука мазенце. Имаме малко мазенце, в което всъщност седи акумулатор. И гела за гумите. Вие си вземете, обаче допълнително спречи, си имате резерва, багажника не е никак малък, без проблеми може да влезе детска количка, гледайте за нужулите нещата. И якото е, че седалките падат. Делът се 60 на 40, падат напред. Имаш доста голям багажник. С достатъчно голям отвор. Ето, две педи, но това е спортен автомобил. И аз сега, защото ми е интересно, така аз много гледам, много чета, много обичам световните журналисти. Те обичат всеки неща да говорят. Аз обаче в този багажник ще влеза. Тако ще е. Тегъл. Не знах. Я да видим. Така. Значи до тук със сигурност 100 литра ги събира без абсолютно никакъв проблем. Опа! И той багажника изведнъж се превърна в доста голям креват. Тоест, отиваш, караш си ти на пистата на Дракончето, на Серес, на Нюрбургринг и лягаш да почиваш, защото то като си отопал с 10 секунди е 46-та Empower, която всъщност е атмосферна, 3,2, 343 коня, тая 340, ти 10 секунди като си ударил е доста. Яко. Е така, почиваш си, дребнеш си следобеден сън, бошката е казала, един час се почива. Почиваш един час и излияш на пистата, а ги разцепиш. Така леко ще се подам да ви кажа една информация. Един слатински играч викаше, палим шестако и разцапам газарите. Стопа, пази, стопа. О, гръбчето! Излезнах. Само да му чуваме звука и нем търпение да дам газ. Ряска! Тия нови Empower и малко дава ще едно падна. Тук не има проблеми. Дай да те чуя! Дай! Пак! Пак! Айде да те цунка. Слагаш ключето, съединител, старт бутон. Задължително, когато запалите този автомобил, абсолютно задължително, изчакайте го поне сутрин минута. После, когато вече сте го карали, 10 секунди. Дюзите са им проблемни, внимавайте с тях много, така че следете ги. Хубаво от време на време добавчица, да нямат натрупвания. В момента, в който дюзата започне да пикае, чупи двигателя. Първа и потегляме. Изключително меко тръгва. Едно от важните неща, които трябва да знаете, е, че когато купувате такъв автомобил, задължително му пробвайте лагерите на кардана и диференциала. С ниска скорост просто правете почти обратни завои и леко го слушайте дали вие. Това им е проблем. А кардана е когато потегляте и пускате съединителът, да няма едно та-та-та-та-та-та. Тогава не е добре. Много важно трябва да знаете, че слабо място им е съединителя. Разбира се, че ако ще даваме много газ и ще ходим на писта, може да сложим и по-усилен съединител. Това им е едно от слабите места, така че ги пробвайте. Какво значи да ги пробвате? Къде дадете газ на втора, ако малко избуксува, е ясно, че е за смяна. Колата в ниските обороти е доста послушна и доста плавна и изключително икономична. За Empower е изключително икономична автомобила. Когато го караме бързо, харчи около 15%, а когато се возиме леко, харчи около 12%, което за такъв спортен автомобил е чудесно. Всичкото идва от килата. Трета.
Вече става шумничка, натискаме бутон M. Тракшън контрола е направен доста силен. Какво означава? Означава, че в момента на подаване на сила прекалено рано реагира. Някой го обвинят. Всъщност това е чудесно, защото ако настилката е леко мокра или леко хлъзгава, тогава може да стане беля. Ако искате да давате повече газ, натискате един път тракшън контрола и без проблеми. Веднага задничката почва да ти казва: пиш внимай! Обикновено оригиналната генерация е малко тиха, разбира се, това не е атмосферен автомобил, но веднага като я пипнете, нещата се получават. Сега, да си говорим обаче на каква цена. Тук вече идва тегави момент. Този автомобил, когато излиза, се разпродава още в момента, в който не е дошъл в шоурума. Всичките 6000 кусур бройки са продадени, няма застояли и оттам насетне цената започва да расте. Инвестицията отива само и единствено нагоре. Все едно си купил злато. Защо? Защото няма бройки, защото е различна, защото е събрана от най-добрите неща, които са имали тези автомобили, другите модели. M3-ката, M2-ката, OZ4-ката мотора. Имаме икономичен M-Power, който е супер, единствено забавление, който отзад събира 2 по 1,90. Това е уникално, то звучи като на приказка. Първоначалната цена в Америка е започвана от около 50-60 хиляди долара, започваме от едни 60 хиляди долара, защото разбираш, че поръчваме някакви екстри. И сега цената расте само нагоре. Горе-долу такъв автомобил втора употреба в България няма. Отваряме нашето Mobile BG, нашия регулатор, не може да регулираме нищо там на тема 1M, защото няма. Много рядко са изпадали и веднага изчезват. Започват около 45-50 хиляди евро по Европа и стигат, минават 100 хиляди лева и може да стигне на малко километри, на по 3-5 хиляди километра, такива автомобили струват по 80 хиляди евро. И всеки си казва: ти нормален ли си, бе? Си купа аз едно М, че не мога да си купа една 135-ца. Та, наистина е така. Купувате една 135-ца за 20 хиляди лева, давате още 10-15 хиляди лева, когато става над 450 коня, сменяте и окачването и е гръм фрая. Но нямате едно М. Кой има едно М? Колекционерите и тези, които имат пари, са наистина карачи. Сега обаче да не си губим времето, а да правим това, за което сме дошли. Включваме тракшън контрола малко, връщаме на втора и задницата веднага тръгва. И те забавлява. Спираме ланч контрола, работи. И това е вашия ляв крак. Изключваме тракшън контрола, колкото може да си позволим. Включваме на първа. И даваме газ. От 0 до 100, според левия ви крак и възможностите ви за каране, е 4,9 секунди. Нарочно е подредена една идея зад М3-ката, че иначе кой ще купи М3-ка, нали се сеща? 4,9 секунди от 0 до 100, 13 секунди на 400 метра и от 0 до 160 пак толкова. 250 км в час ограничена електронно и разбира се, когато отключите без проблеми 274 ги подминава, което е доста бързо за този мъничък, компактен семейен автомобил, както е произведен. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни бричка.com, Facebook, Instagram, влизайте във всички брички и оставете коментари какъв автомобил и дали ви харесва. Отдолу в коментарите под видеото, моля ви се, напишете какви са цените на автомобилите, колко върват и според вас колко си заслужава за този автомобил да се даде. Какво е заключението? Заключението е, че това са уния малки вълмочета, които ние обожаваме, защото едно М е истински фън автомобил и всъщност извода е, че това е модерна E30 M-Power. Защо? Защото от E30-ката винаги трябва да я подобриш
от обикновен москвич да се превърне в някакъв бърз автомобил, а тук вече го имаш, готов, с климатика му, с всичките му екстри, красив и се качи и даваш газ. Аре! Пожелавам на всеки да си има по една играчка, без значение каква е тя. Отивам аз да си играя, защото фанкара си е фанкар. И как ме кефиш, бе? Ти си ми любимец, бе! На всичкото отгоре обявиха го за не М автомобил, а накрая се оказа, че е истински М автомобил, който отрепа и вел смицата. Ево. Жорка, абе, важно ми е тук, че току-що до сега снимаме BMW 1M. Знаеш ли какво е това? Единичка, не М1, М1 е 70-те години, 1М е. Ама той е с такъв мотор 3000 Twin Turbo, 340 конево е. Ти там, какво се поддържа на това BMW? Основни биелни лагери. Да, много. На колко хиляди е хубаво се сменят? Ми над 120 е хубаво вече при стерео, да се гледа да има тушки в филтъра. Маслото на колко? На 8000, нали? Да, да. Таван на 8. Таван на 8, да, защото върхно лагери. Добре, а помпи, масла, работи, дюзи? Не, няма проблем. Дюзи горе индекс, да, те са някакви мила на следващия индекс, там те поменява дюзите горе, ама аз ти лично карам с стоковите. С стоковите? И държат? Да, никакъв проблем имам за момент. До колко коня? И в момента съм 400 на гуми. Значи, да, мотор е малко различен, да. 500 коня на мотор, да. Без проблеми, значи. Да, без проблеми, че си така. Никакъв проблем няма. Добре, ама това всъщност се явява най-ефтиния M-Power да имаш, защото ти сеши се, ако си купиш V8-ца, какво трябва да обслужиш. Да, да, така е. Аз затова исках такова, защото много приятно и много заевчил. Много хубаво се кара, знаеш как хубаво се парзаля и как хубаво стои. Ева ти бомбоне. Ти да не качваш пак после. Много ясно. Хайде. Ще ти звънна след 2 минути. Що ми Жоро Дрифта каза, че е ефтино за обслужване, най-ефтиния Empower.